Здравейте и добре дошли в... Ще да кажа влогмас. Здравейте и добре дошли в моя канал с първият влог за 2021. Искаше ми се доста по-рано да започна с седмичните влогове. Те няма да са точно седмични, защото не винаги ще снимам цялата седмица преди да кача влога. Но тъй като ще ги качвам веднъж седмично, смятам, че... Е добре да ги кръстим седмични влогове. Да, смятам всяка седмица да качвам по един седмичен влог. И ако имам късмет да качвам и по две още видеа на някаква конкретна тематика седмично. Сега си правя планове какво горе-долу да ги разделя като категории и така нататък, но не съм сигурна до кога, т.е. кога ще започна да реализирам това. Ще се старая да става малко по малко, постепенно, за да мога да си подредя всички задачи в графика и да нямам такива, които са ми с по-висок приоритет, а ги пренебрегвам повече. Така че се надявам до, да кажем, март-април да мога да си синхронизирам така нещата, да си подредя така нещата, че да мога да качвам 3 видеа в седмично. Седмично един влог и две тематични видеа. Смятам да има отделни сегменти и така нататък, но за това ще си говорим, може би, в друго видео. Днешното видео ще е изцяло на женска тематика, тъй като така се случиха нещата, че тази седмица с това ще се занимавам. Онзи ден ходих на мигли, но тогава не се бях сетила да снимам влог на такава тема и просто не го заснех, но на поддръжката ще ви покажа. Аз съм говорила много пъти къде ходя, от 2 или 3 години ходя там в Лаштаг, но естествено не ходя редовно, обикновено ходя само лятото, но сега реших да се поглезя и зимата. Освен това, те така ми предложиха да направим и колаборация с тях и сега работим заедно, така че съм много щастлива от стечението на обстоятелствата. Сега се оправям, облякла съм се с ето този пуловер, но смятам, че ще ми е... Той е свитчър. Но смятам, че ще ми е топло, защото навън пече слънце и е 14 градуса. Всички са много тънко облечени. Не съм сигурна дали няма да ми е топло. Новината е, че съм без кола. Отидох вчера експресно в 5 часа. Ми се наложи да се прибера във Варна, да си оставя колата и просто реших го. Хванах колата, тръгнах и 12 часа, защото имаше голяма мъгла, страшна мъгла имаше по пътя. Направо едва гледах след Търново и така съм стояла пред фаровете, за да виждам пътя, защото напред нищо не се виждаше и беше тъмно. Пристигнах в 11:30 във Варна и на другия ден в 1 си хванах автобуса наобратно. Не съм пътувала в автобус от 2 или 3 години и въпреки, че ми беше малко тясно и неудобно, бях забравила какво е да си оползотворявам 6 часа, в които... Благодаря. Бях забравила какво е да си оползотворявам 6 часа, в които пътувам. И най-накрая имах време да прочета цяла книга за един път. На един път. Просто защото последните 2 години съм по цял ден в колата и си бях направила план. Отделях само по час-два на ден за четене. Да изпитам това нещо, удоволствието да изчета цяла книга наведнъж, не го бях изпитвала от доста време. Отивам сега в Brilliance Hair Extensions, където ще си купя екстеншъни, въпреки че косата ми вече е доста дълга, ще ви покажа после актуализация в огледалото. Въпреки че косата ми вече е доста дълга, искам да си взема много дълги екстеншъни, които да използвам за снимки и определени видеа и прически, така че отивам натам по този повод и ще ви взема с мен, само че може би ще снимам с телефона, тъй като съм пеша, не знам дали ще мога и с двете кучета, и с чантата. Искам да ги разходя, няма да вземам количката. Времето е хубаво, като цяло аз количката я ползвам само като ходя в магазини, където по принцип не мога да вляза с кучета в ръка или е лошо времето и не мога да ги разхождам и трябва да ги държа и трябва да нося други неща. Когато е хубаво времето, си ги разхождам. Ние тръгваме, очакваме приключението автобус. Много съм се разглезила с тая кола. Ще ви се оплаквам най-вероятно. После ще свикнем. Известно време ще се наложи да съм без кола и ще трябва да се върна към ритъма, който едно време не ми правеше никакво впечатление, а сега е изключителна загуба на време за мен. Все пак си взех камерата, защото се сетих, че имам проблем с звука на телефона, т.е. записва
гласа различно от картината и се разминават после. И изглежда се едно съм записвала всичко на VoiceOver. Ето ни с малките. Много по-удобно е с такива темат и повод, който е регулиращ. Но когато разхождам двамата е супер неудобно, защото са доста дебели и не мога да ги държа и се оплитат постоянно. Докато тези са много удобни за разхождане на повече от едно куче. За малко да си забравя маската и сега трябва да разуча къде да си купя билет. След като не може от автобуса. Къде? Като някой неандерталец, само че съм се ужасна, все едно съм някаква превзета, която няма представа как да ползва градския транспорт. До после. Първи негативен сблъсък с градския транспорт. Казаха ми, че след като не продават, трябва да отида до място, където има да се продава на спирката, което малко е напрягащо, защото това означава, че трябва да вървя до следващата спирка. Даже май последващата, точно така, до последващата, защото на следващата също няма откъде да си купя билет. Малко е недоизмислено в това отношение. Не трябва, след като не можете да си купите или да има на всяка спирка, или да има някакви автомати, както има в трамвая. За съжаление няма такова нещо, защото... защо не? Защо да има? Няма проблеми. И още взето първо възмущение по повод градския транспорт. Това го помня, но преди, когато бях студентка и го ползвах редовно, си купувах карта. А сега ми се налага инцидентно да ползвам градския транспорт и малко се възпрепятствам. И ще да не си хвана такси, но съм решила да тествам една седмица само с градски транспорт, да видя как ще ми се отрази, така да походя малко и да се възползвам, че е хубаво времето. Аз се хванах метрото, защото нямаше по-рано къде да си взема билет и стигнах до метрото. И все пак си взех си дневна карта и сега и за днес и за утре. Много е неудобно, това е голям минус, но пък поне мога да си взема кученицата. Арчо умира от страх, трепери целия. Никога не се е возил този аристократ. Някакви градски транспорти там. Какво сте? Къде сте ми? Опа! Ето на този цвят се спряхме. Всъщност на този, 65 см. Вижте колко е хубав, 200 грама. И сега ще ми вземат размери, за да ми направят щипки. Как? Избрах си коса и много се вълнувам. Снимам с телефона, защото нямам ръце, с които да държа камерата. Случи се нещо много вълнуващо. Сега като се прибера, ще ви разкажа малко по-подробно. И само да се разкарвах камерата от цялата работа. Отивам в нас, защото имам да върша доста работа. Въпреки удобството на градския транспорт, че можеш да вършиш работа вместо да шофираш, аз нищо не можах да свърша, защото държа ето тези двамата. И изведнъж количката взе да ми липсва и да придобива повече смисъл, отколкото имаше до сега. Но иначе много съм доволна, че в градския транспорт няма проблеми да се возят домашни любимци, защото във Варна не могат. Поне до преди няколко години не можеха, не знам сега дали могат. Това е, ще се видим по-късно да не ме гледат странно хората. Така, добре дошли на следващия ден. Норчето спа с нощи в къщи и сега тя е озарена, тя е бога слънце. Иви! Иви! Бързо, мама! Бил! Бързо! Чакай! Колелицата! И сега разхождаме малките кученца в парка. И след това Норито отива да се подготвя за урок. Аз трябва да се видя с Тони, понеже се разбрахме вчера. И ще обработвам след това видеото, но ще го кача малко по-късно, тъй като има малко работа на центъра да свърша, така че малко по-късно сте видяли видеото. Ела тук, Арчи! Сега трябва да предотвратим сблъсък. Бела! Тука, Бела! Бела! Ела, миличка! Тук съм. Много си сладка ти! Не. Ето го зли Арчи. Чакай, злото куче. Какво става, мами, ти си възмутен? Ей, Вито! Ася, фатя!
Виж, вътре така, като си играеш с кученците. Добре дошли два дни по-късно с Арчи и Пела. Вижте как случайно съм облякла Арчи в сиво и Норито е в сиво, а пък нарочно облякох Бела в розово, защото я съм тази. Не съм снимала два дни, защото имах много работа и нямах никакво време да си изваждам камерата или телефона и да снимам. А днес също, и Норчето също, така че и тя прескача два дни. А днес си свърших работата преди обяд и сега вече смисъл имам по-малко ангажименти, с които може да се помоткаме и да се снимаме. Четири дни на градския транспорт ми се отразиха тут добре, то не е чак толкова. Метрото е супер и е бързо, но с автобусите стават много тежки нещата. Но като цяло е приключение, което имам желание да приключи по-бързо, няма да го крия. Но... И аз, честно се призная, и аз съм нужда от нейната кола. Да, имаме нужда от кола, поради различни лични удобства. Сега отивам да си взема едни дрешки и Норчето ще ми помага. А, да ги пуснем? Не, добре. И тя. Арчи обича да се среща с приятели. Бела не правеше така, но той я научи. Така, няколко часа по-късно. Аз осъзнах току-що, че забрах да снимам отново. Вече сме в мола, аз приключих с градския транспорт, хванахме такси. Защото просто не може да се носят и кучета, и турби, и якета, и всичко, и става супер жега. Сега е момента да кажа нещо. Нори, виж, само виж тука, без да коментираш, виж сумата, която съм внесла. Знаеш какво означава това? Какво? Да си разчистиш графика между 28 февруари и 6 март, защото, както ти обещах миналата година, всяка година ще си правим екскурзия по женски и заминаваме за Дубай. Моля! Кого? Току-що го платих. Бако ми! Това не може да бъде, не може да бъде. Час исках да е сега, защото миналата година на 1 март заминахме за Кипър и тогава помниш ли какво си казахме като обещание? Че постоянно ще правим такива екскурзии. Че всяка година ще се правим по една екскурзия само в двете, по женски. И тази година реших да продължа традицията, която започнахме миналата и ще ходим в Дубай на 28 февруари. Мали! Мали, толкова много исках да отида там, направо не мога. Само дъпото е, че не ми се вижда реакцията, но за цялото време седях с отворена уста. И сега ще видите. Сега. През цялото време бях... И сега с маската. Та се личеше по очичките ти. Аз го коментирах и друг път, но тя не ме взе на сериозно. И аз тогава реших, че няма да й казвам, щом не ме взема на сериозно. Реших да я изненадам. Не, между другото, много се радвам, че не си ми казала. Дори смисъл да съм си мислила, че ще стане и не знам си какво. Да. Защото много обичам изненади. Да, много аз искам. Мислех дори да... Минаш, какво ми беше плана? Два дена преди да тръгнем, да дойда да ти кажа, Нори, идвам тук, за да си стегнеш багажа, че трябва да тръгнем за Дубай. Обаче, лошото е, че трябва да решим къде да оставим името, смисъл трябва да я закараме до нас. Да. И трябва да си направим PCR тестове, за това да решим. Ето ме няколко дни по-късно. Нямах много възможност да снимам през тази седмица, защото, както казах и малко по-рано, имах дни, които просто по 16-17 часа постоянно върших нещо, защото трябваше да стигам от едно място до друго и трябваше да става бързо. А честно казано, не ми е удобно да снимам, когато около мен има други непознати хора. Не беше удобно на някои места да снимам, но в общи линии то нещата, които се случваха, бяха по-скоро делови в някакви отношения. Там имах срещи с счетоводители и така нататък, приключваме година. И общо взето нямаше нещо, кой знае колко интересно за снимане. Вчера имаше фотосесия, която споменах за нещо вълнуващо, когато отидох да си купувам екстеншените. Всъщност,
на Бела и се играе. Всъщност от Brilliance Hair Extensions ми предложиха да бъда модел в тяхна фотосесия и това беше толкова мило от тяхна страна. Наистина много бях поласкана, аз все още съм де. За вчера имахме снимки с Brilliance. Мислех да снимам влог, но тъй като имахме малък казус там с гримьора, тъй като беше станала грешка и се получи забавяне, и затова предпочитах да не забавям процеса. Отделно след това не бях сигурна дали другите момичета ще имат желание да бъдат вкарвани във влога и просто прецених да не вкарвам допълнително напрежение и да ангажирам хора да снимат, предвид, че се движихме с закъснение и всичко беше малко обтегнато, защото искахме да свършим на време. Та, затова не снимах, иначе възнамерявах да кача кадри от фотосесията, но снимките станаха страхотни и просто нямам търпение да ми ги изпратят, за да ги кача. Междувременно осъществихме и една фотосесия с един магазин на Витушка, Дона Концепт. Вие го видяхте също така и него. Те също се свързаха с мен и ме поканиха да им бъда модел. Аз ще кача снимки, ако вече не съм го направила, с дрехите, тъй като наистина не са типично в мой стил, но пък самите снимки се получиха доста сполучливи и затова искам да ги кача и в моя профил. Разбира се, те нямат нищо против, тъй като колекцията им вече е налична. Но открих някои марки, които наистина... такива материи, такова удобство, такава нежност, такава лекота аз не съм докосвала през живота си. Така че скоро ще има видео с нови придобивки и ще ви покажа дрехите, които си взех от магазина, защото бях много впечатлена. Тях не сме ги снимали на фотосесията, аз си ги взех отделно, така че ще ги видите във видеото направо. И друго какво се случи? Да, инцидентно ми се наложи да отида до Варна, тъй като от Кик се свързаха с мен да бъда лицето, което ще покаже отново открития магазин във Варна. И аз бях много поласкана, а майка ми беше много щастлива, защото като й показах тук Кик, и двете много си падаме по Пепко, Кик и така нататък. И като ѝ казах, че откриват и във Варна, и тя много щастлива. Те там се намират много готини неща и затова с удоволствие приех тяхното предложение и тръгнах за Варна. А и така приоткрих нов жанр в литературата, който, в смисъл, аз го знам този жанр, но така упорито игнорирах с годините, защото винаги съм смятала, че книгите трябва, освен литературната стойност, която имат, да допринасят за някакви познания, и винаги съм предпочитала или биографични книги, или исторически романи, които макар и да са основно създадени на базата на някаква фикция, да има реални исторически събития, които да са вплетени в историята. Такива книги обикновено чета. Агата Кристи ме спечели и така активно започнах да чета нейните произведения, нейните криминални романи и съм доста впечатлена. Установих, че аз рядко споделям с вас какви книги чета и просто бях толкова въодушевена от Агата Кристи, че си споделих на стори книгите и доста от вас проявиха интереси, ми писаха дали би ви било интересно да говоря повече за литературата, която чета, да ви разказвам впечатления. Винаги съм мислила, че съм създала една ниша в канала си, следвам, в случая, нали, ви показвам от ежедневието козметични продукти, продукти за коса, прически, дрехи, всякакви такива женски неща, и не съм искала да смесвам различни ниши. Дали ви било интересно да си говорим на такива теми, да ви показвам повече другата част от ежедневието ми, да си говорим дори то за филми и сериали и такива неща? Напишете ми в коментари дали ви вълнуват тези работи. И така, това е нещо, което ми върна всъщност липсата на кола, защото откакто имам кола, бях така сложила четенето на заден план. Ако преди, примерно, четох по 10-15 книги на месец, не ориентировачно, нали, някъде там, просто много четох. Сега 4-5, нещо такова, три пъти по-малко. Така че това определено ми върна. Но пък имаме известни критики към градския транспорт. Първо, навсякъде има някакви мерки, а в градския транспорт е голяма блъсканица. Знаете мнението ми, няма да го натрапвам, но по принцип аз съм просто човек, който си обича личното пространство, и така всички да са наблъскани отгоре ти не ми е приятно, няма да го крия. Отделно тая мръсотия, която витае, не ми е приятна, и без да има някакви вируси и така нататък, пак ми е неприятно. Но
като оставим това на страна, метрото е наистина много удобно. Аз бях забравила колко бързо се придвижва човек с метрото. За съжаление обаче този казус с билетите е доста неприятен. Няма откъде да си закупиш билет, ако нямаш център на градска мобилност наоколо. Изобщо не е измислено. В същото време, ако влезе проверка, не можеш да си купиш и от тях. Трябва да платиш глоба, което в смисъл създават много трудно условия да си редовен клиент, което мисля, че е доста голяма дупка в тяхната организация. Та, това са ми впечатленията от градския транспорт с автобуси. Мъчно. Доста мръсно, доста неприятно. Автобусите не са ми любими, с изключение на 1-2 номера, които са винаги спретнати, но като цяло по-старите автобуси просто не се поддържат изобщо. Все едно това, че е стар, автоматично го извинява да е мръсен. И така, това е, което мога да си кажа от впечатленията с градски транспорт, но беше приключение. В крайна сметка, искам да свърши, както казах, защото просто колкото и да ме забавя търсенето на парко място в центъра, ми е много по-бързо да се предвижвам. Кученцата си стоят, нали, отстрани, не ми пречат, не ги държа постоянно да ми умаляват ръцете. Мога да се съблека, мога да си оставя турби и глупости. Просто друго си е удобството на автомобила и ми липсва вече. Моята кола е в сервиз, ще ви разказвам в едно от следващите видеа какво става с нея. Това е, със следващото видео започваме подготовката за пътуването. Надявам се всичко да е наред и да няма осложнения, да ни излязат отрицателни тестовете, въпреки че имаме застраховка от агенцията, ако нещо се случи и се затворят граници или теста ни излезе положителен, да ни върнат парите в случая. Аз така иначе вече съм ги отписала, така че просто ще ги инвестираме в друго пътуване. Но ми се иска да се осъществи сега, защото, нали, знаете какво означава да си се настроил за нещо и да чакаш да ти се случи. Та това е от днешния влог. Много се надявам да имам възможност да качвам по-често. Просто периода януари-март винаги е труден. И случват се някои неща, за които все още не мога да говоря, но се надявам до средата на годината вече да имам възможност. И другото, което исках да спомена, е Assist Me, платформата, за която говорих в предното видео. В Assist Me съм пуснала заявка за банер и интро на канала ми. Все още не съм отговаряла на съобщения, защото нямах време, но ще го направя до края на тази седмица, така че се надявам да ме извините. С кученцата също стои казуса. Първоначално мислех да ги оставям на нашите, но след това напълно излишен разход би ми било да се разкарвам до Варна да ги оставям и след това да се връщам. Така че общо взето с това също бихте ми били полезни. Надявам се да няма сърдити, тъй като има доста желаещи за кученцата. Надявам се да няма сърдити, защото наистина ще ми е много трудно да избера, тъй като първо, че те са две. Изискват по-голяма отговорност. Затова се надявам да ми простите, че ще ми е трудно да избера и ще съм доста подробна във въпросите си. Все още ми е малко притеснено, ако трябва да съм честна, и го отлагам. Просто така на непознат, колкото и да е сигурна платформата, все още имам нещичко, което ме притеснява. Не защото не вярвам, че някой няма да се грижи добре, но тъй като не познавам човека, вътрешно ще ми е свито през цялото време и сякаш ще ми се иска да се видим един или два пъти. Един път е достатъчно, преди да ги вземе. Първо, те да го опознаят човека, да го видят, да се запознаят с него, и второ, нали, аз да се успокоя. Така че процесът ще е малко по-дълъг и ще ви държа в течение. Ако и вие също имате желание да си оставяте домашните любимци някъде, когато трябва някой да се грижи за тях, ще ви споделям. Наистина доста удобна платформа, за която съм изключително благодарна, че ме запознаха всъщност създателите, с които работим, защото не съм предполагала за нейното съществуване, а доста неща ще ми помогне и за напред, но както казах, ще разбирате в последствие. Това беше от днешното видео. Стига съм бърборила, чао от мен и ще се видим в следващото такова.